На редовно заседание на Общинския съвет в Карлово вчера бе прият бюджета на общината за 2016 година, който е в размер на 29 577 864 лева, от които за делегирани държавни дейности 16 492 999 лева, а за местни дейности 13 084 865 лева. За капиталови разходи тази година общината е заложила малко над 2 млн. 434 хил. Лева. След като кмета на Карлово Емил Кабаеванов докладва пред общинските съветници бюджета, започнаха разгорещени дебати. Утвърждава разчет за целеви разходи и субсидии, както следва, за обезщетение и помощ по решение на общински съвет 16 хиляди, субсидия за читалища 346 920, спортни клубове 68 хиляди, помощта кмета на общината да договори условията по предоставяне и отчитането на целевите средства, културния календар 186 580, дадени са разбивки. Средните лимити за разход СБКО 3% върху плановите средства за работна заплата на заетите, разходи за представителни на кмета в размер на 10 000 лева, разходи за представителни цели на председателя в размер на 3 000 лева, за погребение на самотни, безблизки, бездомни, безпризорни, настанени в заведения за социални услуги и регистрираните в службите за социално подпомагане. Дадени са цените за християнско погребение 212 лева, за мюсюлманско погребение 207. Другата характерна особеност на бюджета е увеличаване на разходите, да ги наречем капиталови, макар че те са под формата на ремонт и поддръжка РТП, за кметствата. Двукратно, да и повече от двукратно. И забележете, разпределението става не по принципа наши, ваши партии и приятелства, а на принципа на брой жители в населеното място. Така че това е абсолютно справедливо. На следващо място. Тази година е много важна и много напрегната по отношение на проектите, с които ще кандидатстваме по четирите основни програми на Европейския съюз. Това са развитие на селските райони. Вече имаме няколко готови проекти, аз ще ви кажа, въпрос. Това е проектът за основен ремонт и реконструкция на един от най-натоварените общински пътища. Карлово Дъбене в някого Климент Каравелло Богдан Московец. Готов работен проект имаме. Работен проект за подмяна на ВИК Дъбени, Войняково готови проекти имаме, за Ведрари имаме готов проект, за Добрен имаме готов проект, за Карнари имаме готов проект. Госпожо Люто, пропускаме някои от сега. И за Клисура имаме готов проект. Общинският съветник от БСП Пламен Славов първо взе думата и каза, че няма нищо ново в управлението и начина, по който е изготвен бюджета на общината за 2016. Когато отново се предвижда, обърнете внимание, увеличаване още с 40 000 лева на тази издръжка на общинската администрация от местни приходи, от местни дейности и тя отново надхвърля 1 милион лева, няма как да бъде подкрепен този бюджет. Няма как да се подкрепи бюджет, в който отново средствата отиват за администрация, а не отиват за дейности, не отиват за капиталови разходи, за които няма гаранции, че ще бъдат изпълнени, така както не са били изпълнявани през предишните години от предходния мандат. Но има и още нещо, което е много важно и то е принцип на естество. Начинът, по който ние управляваме, казвам ние, защото Общинския съвет е органа, който взима тези решения. Господин кмета може да предлага, администрацията може да предлага, но ние взимаме решенията. Как управляваме общинската собственост? Няма как да подкрепим отново стремежа, казвам стремеж. Дали ще е реализация, зависи от нас. Ударно да се разпродава общинска собственост. Ударно да се разпродават материални активи на община Карлово. Предвидени са средства от 1 милион и 700 хиляди лева от разпродажба на общинска собственост. И обърнете внимание, няколко пъти, близо 8 пъти по-малко само, средства от найем, около 230 хиляди лева. Нашата позиция е принципна,
че не може община Карлово да продължава ударно да се разделя със своята собственост. Трябва съхраняването, спасяването на многопрофилната болница за активно лечение доктор Кирил Попов в град Карлово да бъде наш приоритет в рамките и на бюджета за 2016 година. Какво имам предвид? Да, болницата е търговско дружество, но ние сме принципала. Ние сме собственика, който трябва да си даде ясна сметка, че там продължават да текат процеси, които я обезкръвяват. Болницата постепенно и неумолимо върви към ликвидация. Господин Славов, и едно от нещата, които в най-голяма степен я заплашват, е напускането на лекари, напускането на специалисти, невъзможността да се отговори на изискването в определен момент на Националната здравноосигурителна каса за финансирането на пътеки. Ние трябва в бюджета да дадем подкрепа за кадровото обезпечаване на Карловската болница с запазването, съхраняването и привличането на специалисти. В отговор на Славов Кабайванов каза, че разходите за заплати се увеличават с 40 000 лева, защото от 1 януари тази година е увеличена минималната работна заплата. По отношение на болницата, кметът съобщи, че болничното заведение вече е получило възможността да стане база за обучение на специализанти. Аз не съм очаквал бюджета на ВСП за този бюджет, защото това опозиция е, ако подкрепи бюджета, нали говорите съвсем от проблема, сега няма тук, ако отлази, пък искате може да го подкрепите. Истината е, че принципният въпрос е защо тези над 1 милион лева трябва да се изразходват от местните приходи за издръжка на част от общинската администрация. Това е принципният въпрос. Не за това, че се удължава с 40 000 лева. Въпросът е, че този ресурс се използва за щатове в администрацията, вместо да се подходи по-отговорно и по-критично и средствата да се използват ефективно за други дейности. Общинската администрация, мнението на гражданите от общината е, че е прекалено раздут. От ГЕРБ коментираха, че подкрепят бюджет. Причината. Защото имало увеличение по приходната част за местни и делегирани държавни дейности с около 1 милион лева повече в сравнение с миналата година, а разходната част била умерена. Виждам капиталови разходи за селища извън Карлово. Дам като пример. Само и 150 хиляди лева тази година са предвидени за град Баня за възстановяване на парка. И накрая, понеже времето ми изтича, само едно нещо искам да така да отправя към администрацията. За всички е ясно, че с нашите приходи много трудно ние ще можем да реализираме една активна така капиталова дейност, да удовлетворим желанията на всички населени места. Тъй, че за мен лично единственият начин е големите капиталови вложения да станат по пътя на европейските проекти и с европейски пари. Напрежението в залата ескалира, след като общинските съветници от ДПС Джемил Карали и от местна коалиция Възраждане на община Карло Тодор Диклиев взеха думата. Господин кметът каза, че почти два пъти, даже три пъти се увеличават средствата за населените места извън Карло. Така ли, господин кметът? Или аз не съм разбрал това? Според това на жителите и са разпределени средствата от ремонтната програма. Да, това по която таблица е отразена. Не се хваща и това или другите, аз казвам над два пъти. Сега не сте целели някакво точно съотношение. Значи таблиците говорят друго. Именно приложение 4, това са парите, които ще дойдат от държавния бюджет в нашата община. Те са близо 1,5 милиона. Като погледнем по-детално нещата, това са за капиталове разходи, които ще дойдат от бюджет. По-детално разгледано, 1 милион от тях отиват директно в Карлово, за улици, за конструкция, така, за всякакви неща, които са в града Карлово. 100 000 лева отиват за рехабилитации на пътища, които са между населените места, между селата, не за самите села. 300 000 лева от тях отиват доставка на санитарни контейнери, на пишки, на камиони, на коли. Така. И за населените места извън
Карлово. Това са Калофер и всички други села. Просто 0%. По отношение на парите за ремонт и поддръжка, ще ви кажа с конкретни цифри. За поддръжка на пътната мрежа за град Карлово са предвидени 150. За пътищата извън населените места са 144. Значи, още 150 хиляди лева. А вътре в населените места колко са? 450 хиляди лева. Значи, виждате. Те са отразени. Как да ни ги виждате? Тоест, виждате, че от тези 750 хиляди лева за Карлово са само 150 хиляди лева. Толкова колко са твоите пари? 39 хиляди. А колко са твоите мало за клима? 29. Ети си още тя. Не, според броя на жители. Колко е за Христодалов? 42. Уважаеми колеги, много внимателно слушахте на общината. По отношение на продажбата на общинска земя, разбрах, че 750 хиляди са предложени за земята в Банево. Аз не знам как ще се случи, но ме спонсор се намерам това да се продаде за 750 хиляди. Да, заложим, но за мен е съмнително, смятам, че ли няма се случи, но много се случи. По отношение на проектите, да, в момента казвате участване в оперативна програма развитие на селската дърва. Така ли? Още не отворена, ще участваме в тази програма. Това е една. Това е едната. А какво предвиждаме в тази програма? По отношение на населените места, конкретно ли няма конкретно? Конкретно за 2016 година, не за 2016 година. Веднага ви казвам. 2016 приоритетно с общинска пътна мрежа. Пътя е Карлово, Дъбене, Войнягово, Климент, Каравелово, Богдан, Московец. Готов проект. Май месец отварят Корожанов. Шефа на фонда ми каза премиера седмица това. Пред заместни кметовете на спикер фонд говорих. Така ли? Да. Следващото, което ще бъде отворено. ВИК. ВИК, готов проект имаме за, пак е изброял, Дъбене, Горнягово, Ведраре, Томлен, Карнаре, Клисура. Да не пропускам нещо. Така. Следващото по селските райони, което очакваме да бъде отворено 2017. Благоустрояване. 4 милиона. 4 милиона са за кметствата. Ще направим така, че за всяко кметство да има средства съобразно големината и броя на жителите. Това е 2017. И още 2 милиона лева, които са за енергийна ефективност по кметствата и културни атракции. Там са. Пак 2017. 2016 е път. Обаче забележете, по региони в развитие, освен град Карлово, включваме Розино, детската градина за ремонт и реконструкция, която е най-голяма, и изграждане на физкултурен салон и спортни площадки в двора на училището. Розино като най-голямото училище извън Карлово. Това е бил признак. Предложенията на Джимил Караали да бъдат предвидени капиталови разходи в този бюджет за няколко детски и спортни площадки в Христоданово, Розино и основен ремонт на улици в село Василевски не бе подкрепено. Основен ремонт на улица 9, улица 32А и канавка за повърхностни води по протежение на улица 9, село Василевски 50 хиляди лева. Наводнява се къщи на хората, затова правят това предложение. Предложихме го и на миналия мандат, но за съжаление го изпълнихте. В момента в Христоданово, Розино няма детска площадка и спортна площадка. Това от години наред, знаете го, правя конкретно предложение. Пак може да ви кажете, ето, видите ли, ние сме приложили в съответните програми, това ще се случи, но аз си го предлагам, имам някакви съмнения, дали ще се случат нещата. Тези села всички знаят, че има много деца и младежи, наложително построяването на тези обекти, затова го предлагам. Няколко бюджета подред включваме тази прословута улица в село Василевски, но за съжаление не се изпълнява. Неколкократно тези хора са идвали при вас да се жалват, но не може да се върви по улицата. Така че това предложение си остава в факт.
Стойността на предложените от нас обекти не са за цялата сума, поради това, че нямаме информация за останалите населени места. Ако имаме такава информация, ще е хубаво, нямаме. Предлагаме за останалата сума да се предвидят необходимите за отделните населени места обекти. Има ли предложение за дадено населено място, тъй съм запознат, готов съм да препъдам това нещо. Уважаеми дами и господа общински съветници, в бюджета има заложена малка сума за ремонт на улищната мрежа, около 700 000. Но изхождайки от това, че миналия общински съвет не го интересуваше улищната мрежа на някои населени места, колко ще бъде ремонтиран, отново няма приложен списък със средства. Пак казвам, конкретика няма по съответните пера. Затова и не реч. Поради това, че уличната мрежа в почти всички населени места е разбита, настояваме средства да се разбере справедливо и да стигнат до всички. Надявам се, че колегите от общински съветници ще подкрепят моите предложения. Когато говорим за детските и спортни площадки, в Карлово те бяха изградени по оперативна програма, региони в стешни развитие, зелена и достъпна градска среда и ние не сме харчили общински пари за това. След като в развитие на селските райони имаме 4 милиона лева, с които ще правим площадки, детски и спортни, някакси, хайде ли, за мен е нецелесообразно да харчим общински пари за това. На първо място. На второ. Не знам, аз сега мога да ви предложа, дайте да гласуваме 1 милион за Еди Канес и път. Някак си, господин Карали, извини ме, но това, което предлагаш, става не сега на сесия, става в комисии с... Няма как да става, не казвам ти никакъв директно. Не, че не искам, не че от тебе. Не може сега да кажеш, дайте 500 хиляди лева, да ги дадем откъде. Така. Това може да стане при актуализация на бюджета, ако върви добре изпълнението и имаме преизпълнение, но може да разберете, това не е нежелание, просто това е нещо реално. Сега няма да дебатираме, бюджетът е, пак казвам, реален, по-добър, по-стабилен, така че аз ви предлагам, господин председател, да, комисиите ги чухме, ако няма някакви дебати по същество, да преминем към гласуване, чака ни декларацията. Декларацията ни чака, която от преди един час трябваше и час и половина трябваше да гласуваме. Това са предложения, аз не знам защо един съветник да не стане да предложи конкретно за някои населени места. Казах, че не съм запознат с проблемите на други населени места. Ако има такива предложения, съм готов да подкрепят едни такива предложения. Но конкретно казвам, откъде да се вземат парите, имаме възможност. Не си ги измисляме и така. Сега ви казвате евентуална актуализация и така нататък. Казвам, се наслужава много актуализации на много проекти. Така че предложенията ми остават в сила. Естествено, общинския съвет, ако реши, може да ги подкрепи тези предложения, ако не, няма да ги подкрепи. Във връзка с направените конкретни предложения от господин Карали, тъй като той посочва три позиции от приложение 4 на проекта за разчет на капиталови разходи в обща сума 766,700 лева да бъдат използвани за други дейности, различни от тези, които са посочени като обекти на финансиране. Аз моля представител на администрацията, компетентен по този въпрос, да даде точен отговор на въпроса допустимо ли е средство от републиканския бюджет, предназначението за финансиране на конкретни обекти според разчета, да бъдат пренасочвани за финансиране на други обекти по собствена преценка на общинската администрация, тъй като от отговора на този въпрос ще зависи и това дали общинските съветници отхвърлят предложението или приемат на този, който го е направил по собствена преценка, или това е въпрос на законосъобразност на това пренасочване на средства. Мисля, че госпожа Вълкова може да даде точен отговор на този въпрос. Съжалявам, че господин Карали не беше толкова активен на комисиите, за да му отговорим на някои от въпросите, а сега губим времето за всички съветници. Уважаеми господин Карали, тези обекти с целеви капиталови средства, ние сме ги предложили на Министерството на финансите, още когато правихме варианта на бюджета август 2015 година. След това в публичното обсъждане, което правихме ноември месец,
Много съжалявам, че не бяхте тук, за да още веднъж да предложите някои конкретни неща, които сега ги засягате. След това на комисията, като бяхме, отново да се поставите въпросите. Ако тази трибуна на Общинския съвет е място, в което трябва да се изявим, нямам нищо против, но предварителната работа при изграждането на бюджета е започнала от месец април миналата година. Тези целеви обекти са предоставени в Министерство на финансите и те са запознати, че с целеви капиталови средства ще строим тези обекти. Затова е предложено на вашето внимание. Добре да използвам. Не е допустимо на този етап да се променя. Мога ли да използвам, за да отговоря на господин Диклиев? Кажете, да. Господин Диклиев, искам да ви помоля при първа възможност. Аз съм готова да ви отделя 1-2 дена, за да разговаряме за някои неща по отношение начина на формиране бюджета на общината и какво представляват делегираните държавни и делегираните местни дейности. Има едно приложение, Министерството на финансите. Държавата се грижи за държавните дейности. Общината се грижи за местните дейности. Вие смесвате във вашето изказване държавните с местните дейности. Тези 1,5 милиона, които ми са предоставени, те са изцяло за издръжка на делегирани държавни дейности. Те не са за местните дейности. Те не касаят чистота, те не касаят озеленяване, те не касаят ремонт и поддържане на пътища, те не касаят спортни бази, те не касаят домашен социален патронаж, издръжката на детските ясли. Ето ви документите, с които мога да ви запозная. Обещавам ви какъв е удобен момент, който ви имате възможност да дойдете и да ви запозная. Тези 1,5 милиона увеличението е записано за конкретни дейности и функции. Аз не говоря за тях. Вие говорите точно за приложението, което казвате, че с 1,5 милиона са увеличени държавните разходи. Да, така е. Така. Не разбрали. Извинявам се, ако не съм разбрал. Говорим за точно този 1,5 милиона, който е за капиталови разходи от държавния бюджет. 1,5 милиона нямаме за капиталови разходи. Общата сума на капиталовите разходи от държавата е 910 700. От тях 144 общинска пътна мрежа, 766 са капиталните разходи за инфраструктурни обекти. Аз на комисията... Може само да се довършите често? На комисията ми обясни, че за първи път държавата ни предоставя абсолютната сума на капиталовите, целеви капиталови разходи в размер на 910 700. Общината е тази, която трябва да направи разграничение. Дали ще финансира инфраструктурни обекти или ще финансира общинска пътна мрежа. Аз ви казах и тогава и сега го повтарям. Тази отговорност не случайно е прехвърлена на общината и респективно на общински съвет да вземе решение. Защото по този начин ние най-добре можем да преценим къде е необходимо. Дали пътя Бегунци Пролом да оправим или да закърпим някакъв покрив, да речем, който е тип основен ремонт. Някъде. Така че тези 1,5 милиона не са за средства, които касаят капиталови разходи. Това са за други дейности. От тези 1,5 милиона, 1,302 милиона са за образованието. Разбирате ли? Съжалявам, наистина, за пръв път си общински съветник има някои неща, които не са ви ясни. По отношение на... Да. Много добре и ясно е казано в приложение 4. Моля да посочите дебатите, защото няма да не стигне линия. Да. Няма место, ако искате, моля да... След емоционалното изказване на директор дирекция бюджет и финанси Паша Вълкова, последва още по-емоционално изказване на общинския кмет, който препоръча дебатите да бъдат преустановени и да се пристъпи към поименно гласуване на бюджет. Той не бе подкрепен от съветниците на БСП, ДПС и местна коалиция Възраждане на община Карлово. Предлагам да гласуваме прекратяване на дебата. Има положение на гласуване. Има процедурно предложение, трябва да правим цифрови. Има процедурно предложение за прекратяване. Господин председател, има процедурно предложение. Който е за?
прекратяването на дебатите, моля да ги не ръкава. Въздържали се? Против, против, да, против. Въздържали се? Няма. Протокола, моля, запишете. 19 за, 8 против, 3 въздържали се. Бюджетът на община Карлово за 2016 бе приет с 19 за, 10 против и 1 въздържал се. Гласувах против по простата причина, че има 3 конкретни предложения. Дебатите бяха прекъснати, не знам защо, извиняваш, така се реши. 3 конкретни предложения за населението, хората очакваха тези предложения да се предложат тук и да се действат. Но за съжаление, това колегите не ми дадоха това да се случи. Съжалявам. Давам думата на господин Капай, мога да прочете декларацията, която беше заявена в началото. Може ли? Да. Господин Капай, да. Изповядайте. Господин председател, господа колеги, общински съветници, господа кметове. Значи нашия отрицателен вод е свързан със следното. Ние също имахме едно предложение конкретно. Да, то е заминало, но добре е да се знае. Мемориалният комплекс в Калофер е в, бих казал, окаяно състояние. Той плаче за основен ремонт, но въпреки това община Карлово предвижда да прави основен ремонт на улици в града, но не на комплекса, който е от, бих казал, национално значение, даже не кажа и някой по-силна пункта. Затова ние гласувахме против и се надявам тези неща да поне да се знаят от хората, макар че администрацията не оценя тези факти. Господин Денчев, изправя уважаеми господин председател, уважаеми господин Пете, уважаеми колеги и уважаеми гости. Уважаеми господин председател, имам едно предложение. Господин Пете, молба към вас. Организирайте курс по обучение на бюджета. Нека някои хора да не се прави, че знаят какво е бюджет. Точно за вас говоря, господин. Второ, вие знаете ли този паметник, чия собственост? Заботен. На Министерството на културата. Много ви моля, престанете с Калофер, престанете, дайте да бъдем конструктивни. Ако не знаете нещо, госпожо Вълкова, господин Петев, отделете една седмица да ги научите. Това ме предложите. Моля да не... Добре. Колеги, да успокоим страстите. Нека тая декларация чакаме. Ще има възможност. Само да кажа господин Диклиев, че в програмата за управление, което след малко ще разгледате, сме включили първо, за да направиш ремонт, трябва да имаш проект. Имаме ли проект за ремонт на, на комплекса? Няма. Аз не съм пет на шата да направим. Кандидатствайте следващия път, опитайте възможностите, няма сега.